Отборяваме последните минути на отиващата си година. В уюта на дома, сред дълго чакани гости и приятели, или на изпълнения с хора площад, правим заедно поглед към новата 2026 с обща надежда тя да е по-добра за близките ни и за България. Изминалата година беше драматична за света. Войни отнеха живота на хиляди хора, но се появиха първите надежди за тяхното прекратяване. Вярвам, че страната ни трябва недвусмислено да подкрепи усилията в Украйна. Рискът от разширяване на конфликта не е отминал и не бива да разчитаме друг да отстоява нашите интереси, ако сами не сме в състояние да го сторим. След броени минути България ще бъде световна новина. Решението да приемем единната европейска валута е стратегически избор в спорен момент. Въвеждането на еврото е последният жалон от интеграцията на България в Европейския съюз. Място, което ни се полага с достиженията на хилядолетната ни култура и цивилизационният принос на страната. Моето убеждение е, че отказът от националната ни валута трябваше да стане след допитване до народа, но управляващите не пожелаха да чуят гражданите. Този отказ бе един от драматичните симптоми за дълбокия разрив между политическата класа и народа, който се потвърди от масовите протести в цялата страна. Те наказаха високомерието на управляващите. Първият бюджет евро се оказа силна за тях задача и отприща на събраното си недоволство от несправедливия модел, корупцията, инфлацията и произвола на властта. Но протестите показаха също така, че младите българи вече нямат желание да се спасяват поединично, а се задават въпроса как да помогнат на родината. Ветераните от прехода също заляха площадите и това е голямо политическо събитие на 2025 година. Роди се народен консенсус между мафията. Опитите той да бъде манипулиран с поколенчески интерпретации или чрез пленяване... Това е Румен Радев, ако не знаете. Хората поискаха демокрация, справедливост, честни избори, обективни медии, реална европейска перспектива и достоен живот. Скъпи съотечественици, предстоят ни избори за парламент, а през есента ще избираме и нов президент. От нас зависи да не повтаряме стари грешки и да спрем да обикаляме в кръг. За да се върнем демокрацията, не трябва да пилеем енергията и надеждата, които се родиха по площадите